Здравейте! В едно от последните ми видеа, което ви показах как се монтират големи силикони на офсет на кука и на стингер монтажи, ви споменах, че ще направя и видео, в което ще ви покажа как се подготвям за щукарският сезон. Съвсем скоро, на 1 май, се открива риболовът на щука и аз вече съм почти готов, като в видеото днес ще ви покажа за успешни примамки от миналата година, ще ви покажа нови неща, с които ще ловя, ще ви разкажа и за самата въдица, такъма, който използвам, какво вълкно, какви поводи. Всеки момент започвам с отварянето на кутиите, а вие не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката до subscribe бутона. Аз съм ви изключително благодарен, защото така ми подкрепяте в развитието на канала. Преди да започна да ви показвам и примамките, с които ще ловя, няколко думи за самия такъм, който използвам, какво е вълкното, какви са поводите, и сега ще ви разкажа тези неща. Това е въдицата, с която лових по време на миналогодишния сезон. Това е Тайлок Дагеки S862MH. Дължината е малко над 2,60, акцията е 5,45, е изключително бърза стегната и много мощна въдица с много така приятно чувствителна бланка. Супер лесно се водят повърхностни примамки, измята големи такива, води ги перфектно и когато стане въпрос за ожесточена борба с големи хищници, се справя без никакви проблеми. Макарата, с която съм я оборудвал, е една Дайва модел 3012, Дайва Лувиас. Може макарите да бъдат размер 3-4000, няма нужда от по-големи такива. И вълкното, с което ловя, е размер 2.0 по японската номерация. И сега следва един доста често задаван въпрос, дали поводът трябва да бъде флуорокарбонов, метален, титаниев. До момента аз съм ловил с титаниеви, метални поводи и флуорокарбонове. Като лично аз предпочитам винаги завършикът на линията ми да бъде повод с така твърда структура, който не е флуорокарбонов, а да си бъде метал или титаниев. Но сега ще ви покажа едно нещо, което е така доста интересно. Това не е флуорокарбон, това не е и монофил, а е регенератор. Това е един интересен продукт на марката Savage Gear. Самият материал е изключително абразиво устойчив и е много устойчив на зъбите на щуките, като го има в различни размери, като аз съм си нагласил за този сезон 0.40 и 0.50. Металните поводи могат да бъдат различни по дебелина и размер, като най-често това се съобразява с използваните примамки. Ето това, например, е дебел титаниев повод с диаметър 0.6 и е подходящ, когато се лови с големи силиконови примамки или с много големи воблери. Ето това е друг интересен повод. Той е с 49 нишки. И когато стане въпрос за ловени с така не много големи примамки, примерно воблерща до 10-12 см и силикони в този диапазон, използвам ето тези, които са така доста тънички. Техният диаметър е около 0.30. Този конкретно е титаниев, 7 нишков титаниев повод. Ето може да видите как го връзвам, усуквам и при изпълване няма никакви наранявания. Използвам воблери с размери от 6 до 12-13 см. Силиконовите примамки, които използвам за риболов на щука, отново започват от малки 8-9 см, като там достигат до 20. Един от най-успешните ми воблери за изминалата година е ето този малък сладур Lucky Craft Pointer 65, а конкретно този хванах най-голямата си риба в България за изминалата година. Ето я и нея. Като цялата им серия от 65 мм, 78 и 100 са изключителни бойци. Какво е характерното за този воблер? Това е воблер с неутрална плаваемост, което ще рече, че когато се направи пауза, воблерът нито изплува, нито потъва, застава в тази позиция, в която е. И това, разбира се, когато не се използват метални поводи. И тогава, когато се използва метален или титаниев повод, от самата тежест на повода, воблерът съвсем малко пропада в паузи.
Щуката е такъв хищник, че понякога напада приманките, когато се движат равномерно, но тях много ги провокира точно тези паузи, тръгвания, спирания и хаотични движения. Приключване, воблерът се изстрелва в ляво, в дясно и това много така провокира рибите. Точно в пауза тях се зачудва дали да атакува или да не. В момента, който тръгне воблера отново, просто следват брутални атаки. Това са поинтерчета. Отделно за тях ще направя едно видео, в което ще ви покажа подводник Андрей как играе самия воблер и разнообразните начини, по които може да се води. Така, да. Ето тук пък за тази година съм си взел един цвят, който много наподобява на една от най-любимите плячки на щуката, а именно слънчевата рибка или часовник. Цвета много се доближава до този на тази въпросна малка рибка и мисля, че ще е много успешен цвят, както и другите, с които разполагам. Сега ще ви покажа и няколко воблерчета, с които аз лично все още не съм ловил, въздържах се, но тази година възнамерявам да ги използвам. Това е Jackson Deadfold, много познат воблер на повечето от вас. Оказва се, че е един изключително ловец, който е плиткогазещ и съвсем скоро ще хвана първите си риби на него. Ето тук и две повърхностни примамки. Това е Lucky Craft Gunfish и Lucky Craft Sammy. Sammy-то ми е ново, докато Gunfish-а така си е похващал доволно риби. Това са повърхностни примамки, които се движат с S-образни движения. Като отделно и за тях ще направя едно видео, за да разберете как се водят такъв тип примамки. Сега преминавам към силиконите. Един от топ фаворитите ми при тях е силиконът Fish Black Minnow номер 5 с 15 грама шало глава. Ето това е един много, много, много изстрадал боец, който е може би вече на над 50 уловени риби и все още не се е предал. Имам много щити по него, нарочно не съм го лепил. Тук направо главата е брутално нарязана и може да се види колко много изстрадал силиконе. Но въпреки това продължава да си лови безотказно. Освен размер номер 5, който ви показах току-що, другите, които използвам, са Black Minnow номер 3 с 6 грама глава и Black Minnow номер 4 с 10 грама глава, като съответно това са най-леките глави за съответния грамаж. Характерното тук е, че главите са кухи и това позволява тези 3 размера на Black Minnow да се водят в плиткажи. Много голямо предимство е, че с него може да се облага на така много недостъпни места. Имал съм случаи, когато буквално съм замятал между кое на дървета или било то в тръстики. А ако някой ми пита кой ми е най-любимия и най-успешен цвят, много би ме затруднил с този въпрос, защото рибите са непредвидими, постоянно се менят настроението и предпочитанието. Както виждате, един от топ фаворитите ми за миналата година, ето този, който е с синьо гръбче, сребрист корем и целия е с доста брокат. Друг успешен цвят, който съм хващал риби, е оранжевото гръбче с жълтото коремче. Тук що ви показах и Green Morning, който отново е брокатен цвят, близък до естествения. Но също така съм хващал риби на ето този, който е изключително ярък. И тук си имам един фаворит, Candy Green. Ето един монтаж от миналата година. Понякога, когато силиконът говоря в така чисти зони, слагам по една спомагателна тройна кука, монтирана на малък метален повод. И по този начин евентуалните празни калвайнта се свеждат до минимум. И най-големия брат от семейството на Black Minnow е ето този с дължина 20 см и 30 грамова глава. Това бяха така най-успешните ми и най-любимите ми примамки през изминалия сезон. Сега ще ви покажа и нови такива. Ето ги
Big Game силиконите, големите силикони, монтирани на Stinger монтажите, които сте гледали по време на видеото, а който не е видял видеото как става монтажа на такъв тип силикони, може да го види ето тук. Сега ще излезе едно и силикон с уникални детайли и буквално като жив. И в тази кутийка отново се откриват интересни неща. Ето това е и 3D Smash Tail. За него отново направих едно видео, което може да видите ето тук, или линк ще оставам долу в описанието под видеоклипа. По-малкият брат на Smash Tail-а. А това е нещо, което така съм гледал по клиповете, че доста риби хващат с него. Имитация на пастървичка, силиконова примамка с собствено отежнение и доста интересно плувно действие. Със сигурност ще я пробвам нея, която е снабдена с една условна и една тройна на корема, която съответно може да се премахне от халкичката. Друго интересно нещо е това малко силиконово патенце, което е с една двойна кука. По принцип на този тип примамки има празни атаки, но няма как. На мен даже ми е било кеф понякога просто само да предизвикам атаки на риби, дори да не ги хващам. Но от себе вече са помислили за това нещо, като в комплекта е добавена ето тази допълнителна кука, която се монтира по ето този начин. Слага се тук върху другите две. И така, чрез тази спомагателна кука празните атаки ще бъдат сведени до минимум, защото просто с самото посягане на штуката, било долу-долу, отзади или по-отстрани, ще се обожда на тази основна кука, която е изключително здрава яка, така че ще могат да се извадят доста големи риби с нея. Тук съм си нагласил едно прилепче, което отново за него може да видите самото му плувно действие в видеото за Smash Tail. И един много готин воблер, това е 4Play 4-делен воблер, който гази на дълбочина до 60, от 60 см до около 1,20 м, и самото му плувно действие под водата е доста интересно при равномерно водене. И разбира се, идва момента, в който като се фани риба, за да се улесни нейното изваждане, се използва и кеп. Това е кепа, който ще използвам. Аз в момента го използвам за всякакъв тип риболов. Мрежата е изключително дълбока. Има си така доста широк отвор. И риби до метър с лекота се побират вътре в него. През изминалата година има, мисля, че една към 75, която просто като я гребнах се изгуби тук вътре. Така че няма да е никакъв проблем да се кипчосват и риби над метър. В описанието под видеоклипа ще оставя линкове към примамките, където ще може да разгледате цялата енцитова гама и различните характеристики за дадени модели. Надявам се, че ви е било интересно да видите какви примамки съм използвал и какви ще използвам през предстоящия сезон, като съответно в всяко едно предстоящо щукарско видео ще ви обяснявам конкретно за всяка една от тях, къде е най-приложима, успешните начини за водене и как се хващат риби с тях. Ако това видео ви е харесало, може да натиснете лайк бутончето, също така да се абонирате за канала и да натиснете камбанката до subscribe бутона. Аз ще съм ви много благодарен, защото така ме подкрепяте в развитието на канала. Чао от мен и ще се видим в следващото видео.